Коледните празници наближават, а ти още търсиш сладък, персонален и наистина специален подарък за своята приятелка, майка или сестра. Имам нещо, което е малко, красиво и супер женствено. Това е моят тюркоазен комплект от Margot Balance. Буквално любов от пръв поглед. А най-хубавото е, че можеш да го персонализираш така, че да стане уникален. Първо имаме това меко пухкаво скрънче в страхотен тюркоазен цвят. Стои красиво на косата, нежно и винаги добавя сладък акцент към всяка визия. След това е тюркоазеният ключодържател, който може да бъде персонализиран с инициал. Перфектен е за чантичка, за ключове и придава много стилен и изчистен вид. И най-накрая любимата ми част – компактната кутия за бижута, която може да бъде персонализирана с името ти. Идеално е за съхранение на пръстени, обици и малки украшения, а тюркоазеният цвят я прави още по-нежна и красива. Целият комплект е супер сладък, стилен и много специален. Ако искаш коледен подарък, който е едновременно красив и персонализиран, това е идеалният избор за теб.